Ние сега рязко ще сменим темата. Става дума за недостиг на сурово мляко в Европейския съюз, от което възниква въпроса, ще тръгнат ли нагоре цените на сиренето и кашкавала, които потребяваме. И има ли мляко в млечните продукти на щанда? Един въпрос, който си задаваме и друг път, дали е мляко или е заместено. Така или иначе, подробностите следват с Георги Георгиев и неговата рубрика «На твоя страна». Добро утро, здравейте и от мен. Намирам се в една кравеферма край София, а количествата мляко, които се произвежда тук, всяка изминала година намаляват. Недостиг на краве мляко се усеща вече и в Европейския съюз, а цените на сиренето, кашкавала, киселото мляко и маслото ще тръгнат нагоре, предупреждават млекопреработвателите. Защо и с колко ще поскъпнат млечните продукти, които тръгват от тук, от мандрите и фермите и достигат до трапезата ни? Затова ще говорим сега в «На твоя страна». Първо обаче да погледнем към щанда, а там най-много през последната година е поскъпнало масло. С 34% спрямо миналият септември. На едро скокът при сиренето е бил около 9%, при кашкавала 10%, а при киселото мляко ръстът е между 2 и 3%. Средногодишно консумираме около 58 000 тона сирене, 34 000 тона кашкавал, 19 000 тона имитиращи продукти, което означава, че всеки от нас през последната година е консумирал 9 кг сирене, 5 кг кашкавал и близо 3 кг имитиращ продукт. 80% от кравето масло, което достига до трапезата ни е внос, като цената, на която идва до магазините е 6 евро, два пъти повече от миналата година, когато е било 6 лева. Половината от суровината, нужна за производството на млечните продукти у нас, говорим за сурово мляко, сухо мляко и концентрат, също е внос, а в момента производството на краве мляко в фермите у нас е на критичните си равнища. Има ли мляко в млечните продукти и колко ще ни струват сиренето и кашкавала на щанда? Вижте какво показа нашата проверка. Литър мляко от фермата по-евтин от кубик вода от чешмата в София, например, пресмятат производителите. И тъй като сметката не излиза, стопаните намаляват. Литрите мляко, които тръгват от тук, мандрите също. Заедно с технолога Йордан Илиев ще пресметнем достатъчно ли е млякото, за да произвежда сиренето и кашкавала, които трябва да тръгнат от мандрата към пазара. В момента всеки ден тук се преработва 10 тона мляко. 2 тона сурово мляко в момента е към 340-350 кг сирене. Суровината намалява драстично. Много по-трудно се добавят тези количества в сравнение с предните години. Когато млякото е малко, най-голямото предизвикателство да се запази качеството, разказва технологът. Защото рецептата остава същата. 7 литра мляко от фермата, килограм истинско сирене на пазара. За кило качествен кашкавал пък са нужни поне 9-10 литра. Как да сме сигурни, че тези 6-7 литра са вкарани наистина в килограм сирене? За съжаление, просто които правят имитацията са толкова добри, че много трудно се различава. При цените сметката е проста, за да различим истинското сирене и кашкавал. Всеки потребител може да сметне, че при 7 литра млеко при 70 стотинки изкупна цена, не може да има сирене на 3,50 в търговската мрежа. Затова продажбите на нискокачествени имитиращи продукти, които са доста по-евтини, бързо растат, отчитат търговците. А цените на истинските на щанда вървят нагоре. Най-много при маслото. Само за година пък кетчи от 125 грама на едро е скочило с близо 50 стотинки. А по магазините двойните разфасовки вече минават 5-6 лева. Основна причина за това е поскъпване на изкупните цени в Германия. Съответно, по-високото потребление на шоколадови изделия. Има ли повод за поскъпване на сиренето и кашкавала, питаме познавача на пазарите Владимир Иванов. От няколко години контролира работата на тържищата у нас. Но не очаквам при това свръхпроизводство някакви драстични изменения в пазара на млечните продукти. Доста от млечните продукти, които се предлагат на пазара, не са с високо качество. За да проверим, ще тестваме 4 вида сирене. 2 вида краве от български производители, едно тип Дунавия, внос и един имитиращ продукт. Първо по външни белези. Истинското сирене е малко по-сухо, има повече шупли. Когато се ръжда, има един лек скърцащ звук. И четирите сирена не ми изглеждат така, както би трябвало да изглежда едно истинско бяло сламурено сирене. Изглеждат ми доста по-мазни, доста по-важни, колкото трябва да бъдат. Истинското учудване идва при сравнението с продукта с растителни мазнини. Приликата е убийствена. И тук вече всеки един потребител би могъл да се заблуди. Затова и тестваме на вкус. Средно базисно качество, бих казал, че добро сирене. И тук имаме ни добри показатели. По-безкусно, съвсем друга консистенция, други си на малки парченци, бяло сламурено сирене, добро отлежало.
Най-вероятно може да има и друг вид мазнина и растителна мазнина. Тук вече само лабораторни изследвания биха могли да кажат. Затова и тестваме в лаборатория. Първо се определя състава на всяка проба, а след това се проверява и за добавени неживотински мазнини. Често обаче лаборантите удрят на камък при тази проверка. В процеса на зреене на сиренето маснокиселинният състав се променя. И поради тази причина се получават фалшиво положителни резултати. И все пак резултатите отчитат неживотински мазнини само при имитиращия продукт. Останалите проби са със сурово мляко и добавки. Не сме открили внесена допълнително растителна мазнина. И от лабораторията отново в мандрата. След като сиренето се усоли в саламура, започва процес на зреене – 45 дни. Често обаче преработвателите избързват, за да достигне по-бързо до щанда. Трябва да гледаме вече за лоши търговски практики или лоши производствени практики, когато се произвежда нещо, което е ниско стойност, а същото време се реализира на висока цена. Затова експертите съветват да купуваме от познати производители и само пакетирани продукти. На къде ще тръгнат цените на млечните продукти и как да различим имитиращите продукти на пазара? Темата продължаваме с Иван Гранчаров от Асоциацията на млекопреработвателите. Добро утро и на вас. Добро утро. Да започнем от тук. Има ли наистина дефицит на суровина, дефицит на сурово мляко, което да се влага в млечните продукти на пазара? Да, изпитваме вече остър дефицит от липсата на сурово мляко. Освен всичко друго, всички фактори, които влияят, естествено, че влияе сезонността. Знаете, в България сигурно половината от животните са с пасищно отглеждане, а малко са фермите в България, които са по този начин постоянно оборно изхранване целогодишно. И това, колкото и да не е, оказва влияние. Намаляват ли стопанствата, които произвеждат сурово мляко? В последните години като брой фермите намаляват, тъй като беше силно казано да кажем, че ферми с 2, 3, 5 и 10 крави са ферми. Те просто не могат да издържат на натиска на конкуренцията, на ниските цени, защото в крайна сметка, освен цената, не е определяща най-важната, всъщност определяща и субсидиите, които се получават от земеделските производители, които никак не са малко. Каква е цената в момента на литър мляко? Цената на литър мляко в момента се движи между 60 и 70 стотинки. Това е цена без ДДС. Така че горе-долу това са едни европейски цени. Доколко обаче този недостиг ще доведе до по-високи цени на млечните продукти и кога ще усетим този скок? То ще бъде много-много по-етапно, евентуално поскъпване, защото, пак казвам, в България има над 250 производители, които всеки един производител има своя ценова политика, свои ценови възможности. Знаете, има ниски класове, има средни класове. Но прогнозирате скок, така ли? Нормално е да има скок, тъй като сами знаете, не само цените на суровото мляко се качват, дигат се енергоносителите. Ще повлия ли това обаче на качеството на продуктите, които виждаме на пазара? Не би трябвало да си позволяват, който и да бил производител, да си позволява такива волности. Там, където има имитиращи продукти, те трябва да бъдат ясно точно обозначени. И нека да не стигаме до там, където бяхме преди няколко години, за да се лъжат хората. Защо обаче виждаме ръст на имитиращите продукти на пазара през последните години? Заради цената. Заради цената, но въпреки всичко аз държа на това нещо, че цената за сметка на качеството не трябва да се правят компромиси. Много от експертите говорят и за добавки под формата на нишесте, на ензими, на вода в самите млечни продукти. Има ли такива практики и може да ги разпознаем на щанда? Специално за високото водно съдържание това е част от практиката на някои преработватели, но за нишестета и разни други добавки е трудно да се каже. Предполагам, е възможно някой да използва тези нечисти практики, но се надявам да остават все по-малко тези хора. Благодаря ви много. Благодаря. Вероятно скок на цените на млечните продукти ще има. Кога и с колко предстои да видим на пазара. А ако и вие имате предложения за теми или сигнали, пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Виждате ги изписани на екрана. А сега Здравей България продължава.